Топ 10 нинджи в Лего Нинджаго. Номер 10. На номер 10 съм сложил незабравимата лилава нинджа. Тя е дете с счупени крака, което помогна на нинджите в сезон 6. Няма да обяснявам повече, защото може да отидете и да гледате. Номер 9. На номер 9 съм сложил великият сенсей Дарет, кафявата нинджа. Ако бях я сложил от моите любими, тя ще да бъде на трето място, но сега ги слагам по сила, така че той заслужава 9-то място. Номер 8. На номер 8 съм сложил Skyward. Тя не е от бандата на нинджите, само че е приятелката на Кай и помогна на нинджите в сезон 4. Нейната сила е да използва абсолютно всички елементи, като е видяла как някой ги използва. Номер 7. Номер 7 съм сложил Моро. Да, сега ще си кажете, как така? Той не е от бандата на нинджите, той не е добър. Той е лош. Да, но той все пак е бил нинджа преди. Той се обучава при Сенсей Ву и заслужава това място. Той е господаря на вятъра. И да преминаваме към следващия номер. Номер 6. На номер 6 съм сложил Кол, майсторът на земята. Той трябваше да е на по-предна позиция, само че не ме кефи изключително много, защото характер му е малко гаден, но в момента не говорим за това. Да преминаваме към следващия номер. Номер 5. На номер 5 съм сложил Ния, майсторката на водата. Тя е сестрата на Кай, който ще видите по-късно в класацията. И тя, както казах, владее водата. Да, но... Номер 4. На номер 4 съм сложил Кай, майстора на огъня и човека с най-готината коса в Нинджаго. Да, той е майстор на огъня, както казах, и е доста готина нинджа, мога да си кажа. И затова съм я сложил на 4-то място. Не за готиност, ами за сила. И да преминаваме към номер 3. На номер 3 съм сложил Джей, майсторът на сеткавицата. Сега сигурно ще си кажете, но как така? Той трябва да е на последно място, защото да, доста хора не го харесват. Но мен изключително ме кефи. Така че свиквайте с това. Номер 2. На номер 2 съм сложил Зейн, майсторът на леда. Да, той заслужава номер 2. Макар и да е ниндроид, той е доста добра нинджа. Той победи върховния лорд, разбира се, и се жертва, за да спаси нинджите. И да отиваме на номер 1. Номер 1. На номер 1 съм сложил Лойд, зелената нинджа, златната нинджа, най-силната нинджа от всички нинджи. Да, макар и той да е дете в тялото на възрастен, защото го в епизод 17 го превърнаха в възрастен, но както и да е. Той е доста добра нинджа, би се с Лорд Гармадон и с още колко много лоши. И заслужава първо място. Надявам се тази класация да ви е харесала. Дайте един палец нагоре. Ще можем ли да съберем 10 харесвания? Да, доста сама. Все пак, постоянно качваме много и много. Така че ако не съберем 10 харесвания, няма да има следващата класация. Така че, чао!